Ой, късно, ой, там ще е. Освободиме сенчестата зона. А къде да ги Това много мога да оставиш някой килом от нея. Защото тя така или иначе ще поникне. Значи е нещо, което колкото и да го махаш, тя пониква отдолу. Леле, няма ли да изчакаме до новолуние? В момента е пълнолуние, между другото. Само ти ги показвам. Имам предвид, че близо е до пълнолуние, не точно, но... Не знам, не е днеска, мисля, нали? Филип! Това не много ми е забавно, аз потеглям, така че ти тук и събирай знания. Ще разправиш един ден. Скоро сме и земевладелци. Една година се замразява, като най-вероятно ще загубим земеделие. Да се направи оценка за това земята всъщност. След една година ще се причини. Много, това е 90 декара. Но я компост ще трябва. Трябва да отпусне всички основни ниви за компост. Ще поставим. Виж там старите. Нали?